Ето ни и нас, мене, преди рекламите с нашите севични коментатори, с моите севични коментатори, актриса Гергана Збинчарова и дизайнер Жоро Пентаграм, открихме предаването с една много радостна новина, а именно за първата педиатрична линейка в България през 2017 година, 31 май. Ура, имаме я. Минахме и през Световния ден без тютюнопушене. Днес организирам Световната здравна организация и, за съжаление, кофти статистиката, че България е първа в Европа по активни пушачи. А сега на къде ще потеглим? Продължаваме с медицинските теми. Явно днеска сме така здравно предаване. Да, да, днеска така ще го направим. Аз ще разваля дисциплината към края. Ще пусна някой друга лот такава новина. Продължаваме с това, че експерти предупреждават, че травма, засягаща до сега само работници в фабрики, се среща все по-често при потребителите на смартфони. А именно, травма на палец. Смартфонов палец. Да, това е защото непрекъснато, нали, с тия движение по тачскрина, да. Така че си увреждаме сухожилията и ставите на палец. Да, официалното име на травмата е тендинит. Възпаление на сухожилието, свързващо коста с мускула. Да, и се оказа според докторите, че това е много неестествено движение. Неестествено движение е, Сашко, обаче знаеш какво забелязвам аз напоследък, че малките хлапенца по 3-4 години го освояват още с раждането. Може би вече има такова. Какво се казва това, бе? Еволюция някаква. Естествено. Следващите поколения, може би вече ще... Почват с по-дълги палци. С окей. Телефоните растат на мащаб на дисплея и палците им се раждат с по-големи, да може стигат до горната част на дисплея. Работи впечатление, човека си взима телефона, обикновено проверява дали може стигне с палеца догоре, да може да натиснеш нещо. И казваме, много е голям този дисплей, не е за мен. И палеца го изпъваш напред. Така, да, в интерес, ние се шегуваме, може би след някакви години това ще стане естествен процес. Аз също мисля, че вървим към еволюция и децата вскоро ще... При мен единството... Няма да има този проблем. При мен промених си почерк. Ако сте забелязали от писането непрекъснато, било то на клавиатура или на телефон, в момента, когато трябва да напишеш нещо с обикновена химикалка, почеркът ти е като на аптекар. Жоро, просто... това е сега вече твой личен проблем. Хора по-интелигентни, които повече пишат. Криза, как мога аз да пиша така? Не може. Да, ти си художник, моделиер и така нататък. Тебе не ти трябва да пишеш много. Гери, искаш да добавиш ли нещо към тази новина? Не, искам само да кажа, че все пак хората, които не са еволюирали още и страдат от това нещо, им се препоръчва упражнения за разтягане на пръстите и китките. Да, и писане с ръка. Какви са? Не знам сега, Сашо. Не бяха посочени. Ашам. Да ви кажа още аз пък нещо свързано пак с палци, защото веднага спазваме за лайкове, такива неща, свързани вече с мрежата Facebook, където основно пишеме с палците, че има вече осъден швейцарец заради лайк във Facebook, не заради коментар, както нас ти обикновено ни блокират с тебе и ни докладват, нали, през седмица и през две. Да, аз нямам Фейсбук, само да подчерта още веднъж. Само служебен и затова приканвам хората да пишат на него. Знам, ти си с друго име там, но въпросът е, че да бъде осъден човек заради лайк, вече това беше наистина много куриозно. Защо е бил осъден, Жоро? Така, швейцарец е осъден за клевета, защото е лайкнал някакъв пост, с който някой просто решил, че това нещо не е било вярно казано за него. И публикацията от 2015. Да, значи човекът е лайкнал за някакъв в кланници, който казва се Ервин Кеслер е човекът, така, който бил наричан без доказателства расист, фашист и антисемит. Да. И нашия човек, 45-годишният швейцарец осъдения, подкрепил този пост с лайк. Са, доколкото разбирам, участвали са двама души в някакъв дебат. Ма, това абсолютно. И е харесано едно от изказванията, което е срещу един от двамата участници в дебат. Вижте какво казва съда, извинявай, ще прекъсна. Да. Обвиняемият е разпространил ценностна преценка и обвинения, които не е бил в състояние да докаже. И съда го е глобил с 3700 евро. Условна присъда. Което хич не е малко и никак не е смешно. Ти представиш ли си да си този страх, човек? Да който... пипнеш, да лайкнеш тия тъчкрини, такива бели моти докарат. Много пипване. Аз това си мислих, че да. Все пак прочетох, че човека има право да обжалва и може би ако докаже, че без да иска го страда от... Не, трябва да има някакъв контрол между другото, защото става доста безразборно това в интернет. Всеки решава, че може си прави да си лайкве, да си пише каквото иска. Не, че не трябва да има свобода на словото и трябва да има цензура, но трябва човек да носи отговорност. Аз също мисля, че така извода, който може да извадим от тая новинка, е, че все пак наистина имаме някакви взаимоотношения извън социалните мрежи, които аз също съм попадала в доста неприятни ситуации с това, че съм си позволявала да напиша или постна нещо, което не би прозвучало така, ако го кажеш. Може да ми споделиш нещо конкретно?
айде да не споделяме нещо конкретно, обаче, нали, знаете, има този момент, че когато си пишем нещо, не знаеш интонацията, тона, изражението на човека от среща и трябва да държим сметка за това, особено някои по-популярни лица. Добре, като вас, но аз смятам, че това е, твоя, пишат, това е твоята стена, това е твоята стена, цели, това е твоето място. Вече не е твоята жорка. Не, и не. На всички е. Такава е презумцията, че това е твоето мнение. В един момент се оказва, че ти нямаш право да даваш точно си мнение, че трябва да си такава в мейнстрима. Ти трябва да следваш всичките, които смятат нещо, че е правилно. Ти не можеш да имаш алтернативно мнение, защото веднага всички ще скочат срещу тебе. Веднага започват да те хулят, почват да те блокират, да те докладват постове. По-скоро става въпрос за това, че човек обществена може би автоцензура. Стадото започва да се самоцензурира. Получава се нещо такова. И става страшно. Може би по-скоро исках да кажа това, че човек трябва да се стреми и да се държи в социалните мрежи, така както би се държал и очи в очи с хората. Тоест, ако нямаш достоинството и самочувствието да кажеш на някого нещо в очите, не би трябвало да го плоснеш и на стената си. Когато го направиш, обикновено след това веднага идеята, че си анонимен, защото не си. Да. Нашите зрители вече ни пишат на страницата във Фейсбук. Предам да фърлим един поглед. Даже едно от предложенията е свързано и с новина, която Жоро Пентаграм е избрал за така наречения популярен очички айбомбинг. Ние сме правили между другото репортаж преди 2 години за това нещо. Това е, какво ще е така, момент. Ало, аз виждам. Да, един от големите сайтове пише, някой в България слага Google Eyes, такива малки айбомбинг очички на развалени и щупени места по улицата или в фасадите на сградите, за да може да привлече внимание, че това са местата, които трябва да бъдат поправени. Валерия Кръстева ни разказа преди известно време, ето виждаме част от този репортаж, слага се на разни места, за да привлече вниманието. Че това не бачка. Че това не работи, че трябва да се оправи. Да. Хитър, нали? Готино е. Хитър сигнал, на какво да обърне внимание. Супер. Асоциацията с муцунка, с личице. Ваню Кръстев се казва артиста, да, който го прави. Много, много така интересно. Имаше, аз попаднах много интересни снимки, които са с такива ни неща. И беше наистина забавно. Дано някой да ги оправи обаче, нали си сещаш? О, разбира се, да. Защото иначе Ваню може да си ги слага колко си иска. Да. Обаче, ако няма кой да ги поправи, кел файда, както казвам. Въобще целият град ще стане само в очички, но това няма да промени, може би. Да продължим ли малко за мобилните телефони и за дигиталната ера? Да, да, тази тема ми е много любима. Оказа се, че мобилните телефони ни превръщат в невротици. Според експерти, това заболяване се нарича номофобия. Ние изпадаме в ужас и в паника, ако сме си забравили телефона, ако случайно батерията е към своя край, ако не можем да имаме достъп до телефона си, нещо блокира, всичко, което е свързано с неговата, също. И ако го откраднат, разбира се. Но хората изпадали в... Ето, например, симптомите са подобни на заболяването от тежестта на анорексията и посттравматичния стрес. Симптомите са тревожност, страх, че губим контрол над нещата и дори физически проявления, като изпотяване и болки в корема. И повече може. Вие имате ли такива оплаквания? Не, аз за това смятам, че не е нещо, което да се случва на някакви хора, които не са извън нас. Това се случва с всички, защото ние постепенно, под много бавно и полека, започваме да скарваме всичко в тази малка черна кутия. Цялата ни информация, контакти, телефони, връзки. Да, съобщения, мейли, живота ни е там. Да, и работата, особено когато ти е динамична и свързана с интернет, с мрежи, с хора, с които трябва да комуникираш, това нещо умре ли? Няма ли батерия, ти се чувстваш като стено, те няма на света. Ти още не съществуваш. Си изключен, ти си оф. Да. Няма те. Вече си офлайн. Аз лично започва, си бях въвела един ден в седмицата без мобилен телефон и интернет. Това беше неделя. Само, че си признавам, че не можах да го спазвам твърде дълго. Колко дълго? Ами, може би няколко месеца упорито отказвах и изключвах абсолютно телефона и компютъра в неделя. Даже бях предупредила по едно време приятели, че в неделя така. Ме няма. Обаче се оказа, че явно наистина има някаква драма с това, защото в един момент сега ми се налага, айде днеска ще пропусна тая неделя, ще пропусна оная неделя и в крайна сметка тоя навик ми отпадна. Може би трябва да се пробвам да си го върна. И тук пак ми се струва, че номера е някъде в превенцията, защото най-драматично е с малките хлапенца, които нямат и този самоконтрол. Айде да кажем, ние сме възрастни хора и може да се опитаме над себе си някакъв контрол да си наложим сами, обаче децата, които го нямат, просто те започват от много малки. Вчера беше нашата тема за това с филмчето, в което едно детенце, което си играе с футбол, мач около него 20-30 деца, които всеки си гледа в телефона. Аз скоро разбрах, че... Само сега питам нещо по повод експеримента, който си направила със себе си за всяка неделя без дигитални устройства. Според учените, когато изпаднеш в такава ситуация,
абстиненция, се връщаш към стари навици от детството, като например гризане на ногти, скубане на коса и прочее. Да. Не, ти не направи ли нещо такова? Не, не си скубих косата. Напротив, знаеш колко е хубаво, Сашо? Четеш книга, пиеш кафе. Пиеш кафе? Имам предвид, това е по-хубаво от смартфон, така ли? Ами, човек си пие кафето, обикновено цъкайки нещо, нали го знаеш, не може да се наслади дори, защото... Нали го знаеш, това вид спрял тока в квартала няколко часа. Така. И разказва ти неже, вика, няколко часа нямахме ток. Оказва се, че моето семейство са много симпатични хора. Имало е възможност да ги види. Това имаше го във версия с офис. С офис ли? Спряха ни офис, запраха интернет в офиса. Се оказа, че много готини колеги. Да. Никой не го не погледнал другия. Да. Така да, аз... Исках само да кажа, че така в навечерието на 1 юни, когато всеки ще се втурне да купува на децата си подаръци и играчки, смартфони, таблети, и може би таблети и други такива хубави неща, ми се иска да кажа, че може би е по-важно да обърнем някакво внимание на децата си, да си поговорим с тях, да ги изведем някъде сред природата, нещо да правим заедно, а не непременно да купуваме разни... И задължително трябва да има wireless, нали, за да може все пак... Без wireless, живее ли се, Жоро? Как, кажи ми, да отидеш някъде в планината, да няма... Какво ще правиш ти утре с сина? Планина без wireless. Как? Аз не съм виждал. Но аз, ако искате да ви споделя, без да занимавам много хората с себе си, но моята кратка... Аз бях травмиран от момента, в който си махнах Фейсбука преди вече 2 години, понеже както всички ние сме привикнали към тази работа. Да. И един ден реших, че повече няма да имам социални мрежи, защото ми е много досадна тази история. И просто изтрих. Признавам си, че първата седмица, нали, палец, он е травмирания, ето го, непрекъснато понечваше към празното пространство на дисплея, където беше иконката на Фейсбук. А, няма го. Това само показва, че дори... Но се успокоих, искам да кажа, че вече съм напълно нормален. Нямам нужда от Фейсбук, чувствам се прекрасно. И си пиеш кафето, осъзнавайки, че пиеш в момента кафе. Пия кафе, изобщо не ми липсва тая страшна история, наречена Фейсбук. Да. Сега, Жоро, понеже знам, че дизайнът на облекла е твой живот, нали така? Твоя начин на живот, бихме казали. И на твои млади колеги обаче, творци, сега ти ще се зарадваш на тях най-вероятно. Разбира се. Това за първи път се случва. Българска група дизайнери представя страната ни на най-престижното изложение за дизайн в света. Салоне дел Мобиле. Мобиле. В Милан, да. Точно така. Което се проведе през април. За обединението им разказва сега Валерия Кръстева. Преди 9 години група млади български дизайнери решава да не се конкурират, а да покажат, че дори творци с различен темперамент, стил и начин на работа могат да създават нещо заедно. Цяло чергата е изградена от много шарени нишки и ние сами по себе си като дизайнери сме много различни, много шарени хора и по този начин кръстихме групата. Целта е да можем да си помагаме взаимно ние като дизайнери. Групата се разраства все повече и членовете днес са вече 52-ма. Някои от тях не живеят постоянно в България, но въпреки това успяват да намерят начин да творят заедно. Всяко лято те организират и 10-дневна работилница на морето, която цели да свърже дизайнерите с българските производители. Стола, на който седа, е моя. Той е като име се казва Нъмп. От идеята от там, че прилича на кружка. В момента съм седнала на шезлонга на един много креативен дизайнер. Красимир Бошев се казва. Той по принцип живее в Испания. И този продукт е негов. Направен от изкуствена ратан. И е алуминиева конструкция. Нещата се движат бавно, но сигурно към развитие на пазар на дизайнерския труд в България. Към осъзнаване на българските производители, че имат нужда от дизайн, за да могат изобщо да имат шанс да се класират на който да е пазар извън България, дори в България вече, тъй като все повече и повече чужди брандове навлизат в България и започват да се опитват да превземат нашия пазар. Един производител без правилен дизайн и без добро проектиране просто няма как да получи собствена марка, да получи имидж и да получи шанс да излезе на истинския пазар в Европа и по света. След многократни опити, през април тази година творците най-накрая получават покана за участие в най-престижното изложение в световния дизайн – Салоне дел Мобиле в Милано. За първи път българска дизайнерска група успя да участва на това изложение. Преди това, колкото съм запознат, има отделно участие на единични дизайнери, но никога като група и като някаква общност. В
това ни отличаваше и в Милано, защото като цяло нашите продукти бяха доста шарени, доста разнообразни, защото са на различни дизайнери, докато другите щандове на нашите колеги бяха по-еднотипни. Като цяло допускат само веднъж участие. Тоест, ние участвайки веднъж, след това нямаме право да участваме до година. Само, че нас много ни харесаха тази година и ни поканиха до година отново да участваме. Също така на самото изложение получихме доста предложения за участие в други изложения във Франция. Имат една седмица на дизайна. В Москва ни поканиха октомври месец. Има също и такова световно изложение за дизайн. Величко вярва, че това, което прави групата, ще остави следа в българския дизайн. Вярваме, че когато следващата генерация и следващата генерация и тази след нея дойдат, те ще имат нужда от основа, за да могат тези неща, които, за които ние сме се борили, да получим информация, да получим достъп до различни изложения и до различни прояви на всякъде по света. Ние ще им ги дадем на готово, така че те ще могат да надграждат на това. Ето нашите млади творци на, такова, на такъв престижен форум с толкова красиви мебели. Да, и най-важното, че не са се изпокарали докато са стигнали до там, са се обединили и са решили заедно да отидат да се представят като група, което е похвално. Най-важното, което за годините, което се занимавам с дизайн, разбирам най-важното кое е. Ти трябва да си креативен, ти трябва да създаваш непрекъснато, не трябва да лежиш на стари лаври и трябва да правиш нещо ново. Значи всички в чужбина хора, които се гледат, посещават такива места, било то за мода, за облекло, за вътрешен интериорен дизайн и каквото и да било, много бързо усещат и намират място, където има нещо креативно, нещо новаторско в това. И то веднага се взима. България преди една година или две имах една възможността да се разбера колко патента за открити има в България. На година в патентното в нашата страна се регистрират открития. Между 500 и 1500 и нещо такова. Толкова на много? На година регистрирани. Значи, на присметка от тях половината са свързани точно с най-различни такива неща. Но тези хора не намират пазар, не намират реализации и започват да ги предлагат навън. И много от нещата, между другото, като ги виждаме в чужбина реализирани, като всякакви джаджички, какви има българска следа в тях. Има българска следа, защото този човек просто тук не е намерил финансиране да го направи. Е, тук и пазара ни е малък. Така, сега... не е до пазара. Не е малък, е наистина не е пазар. До пазара, а до гъвкавостта да произведеш нещо, което утре може да стане бранд, може да стане нещо. Ето тези красиви неща, които ги виждам там, вътре в студиото, което се имитират камъчета. Има... Това никой друг, освен тебе, няма да ги види сега, да? Аз ги гледам много отдавна и знам, че това са като речни камъчета, които са като килимчета. Това се правят от топки вълна. Такъв бум е в чужбина това нещо, но просто някой се сеща и го пуска и го пътува. А, виждаме ги, ето ги. Специално да, ни ги показаха. Да, част от нашото студио. Говоря за две такива неща. Оцених екипа. Да. Готови сме да покажем всичко по всяко време. Аз искам да завършим вашето гостуване при мен. Това ви беше единствения шанс в живота да бъдем само тримата. Защото теше и госпожата тук. Много се радвам, че ще се върне. Казвам ви нещо много интересно. Великия предприемач, строител и магнат в недвижимото имущество, американеца Робърт Бигелоу, който на всичкото отгоре основа и нова компания, която се занимава с производство на пространства, в които да живеят хора в космоса. Еми ето. И даже негова къща, в кавички, вече е на Международната космическа станция и готова да приеме някои души вътре в нея да си поживят. Като хотелски стаи в космос. Този човек ме е взето интервю оня ден по повода вярвате ли, че има извънземни? И очевидно вярвам. И човека казва не само, че вярвам, аз съм абсолютно убеден и дори съм имал такава среща. Казва той, не искам да влизам в подробности. Ето казва го. Той, дядо му също е имал такава среща. Той казва, аз от много години се занимавам с бизнес и от много години инвестирам милиони долари в космически технологии. Да. И ви казвам, той казва, абсолютно сигурно, че има извънземни. Не само това, те са сред нас, казва той. Да. Но много добре са се прикрили в цялата обстановка и ние трудно ги различаваме. Но те са напрекъсто с нас и около нас. Той го твърди това. И тя го пита журналистката, ма вие сега, нали разбирате, че хората ще ви обвинят, че може би сте лут или че не сте добре. Той казва, мене това не ме притеснява, защото аз съм виждал, защото аз вярвам и всеки може да си говори каквото иска. Преди да е видял, не може да знае. И най-важното, че те са сред нас.
Еми, значи да си пожелаем една среща от третия вид съвсем скоро. Вие вече имахте една такава днес. Поздрави Народния театър, поздрави на дизайнерското студио. Ще се видим утре на детския празник 1 юни. Ще коментираме, разбира се, нашите прекрасни деца, техния празник. И моля те, Сашко, извинявай, че те прекъсвам на финала. Моля те да кажем за спинарите утре на детския празник. Деси ще ги донесе направо в студиото. Да. Ма деси ще ги донесе. 3 дена, мамо, кажете, моля ти се за спинарите. Кажете, да. Утре ще говорим. Обещавам ви новини за спинари утре. Благодаря ви за това внимание. Пожелавам ви хубав ден. Ви, уважаеми зрители, останете с нас, с преди обеда. Вижте какво предстои чак добрите новини. А сега ни предстои среща с една вече богата жена, доста добра в кухнята, победителката в Мастер Шеф.